Здравейте! Абонирайте се за канала ми, като натиснете камбанката, за да получавате всичко, което качвам. Благодаря ви много! Здравейте на всички приятели! Днес ще пазаруваме за всички вдовици. До после! Здравейте! Ето, че сме вече в супермаркета. Сега започваме пазаруването. Взехме 2 стека. Олио. Продължаваме с боб, леща, ориз, брашно и спагети. Бял ориз. Взехме и леща. Сега вземаме и ровец на брег. Ето тук. Вземаме и спагети. 20 брашки. После ще вземе и макарони. Ето, не приключиха и вземе към касата. Очаквайте касата, когато ги сортираме също. Товариме ги и отиваме към къща. Се сортират и подръжат. Ето, че сортираме храната. После ще сортираме и техните, които са сортирали продукти. А някои сами дадени от здравни. Сортираме храната. Искате да помогнете, може да пишете съобщение или да ми звъните на Господа, ето, че има и грами нуждаещи се. Благодариме на Господа. Ето. Да, паркера нищо. Está aí, mas não está chovendo. É do cara meu. Dobre, na Virginia e não. На крема. Значи няма крема, няма да взимаш. Крема и банка.